веднага. ДПС не спират да говорят за демонтиране на националистите от властта и казват, че в едно бъдещо предание биха управлявали с вас. И как гледате изобщо тези изказвания? Убеден съм, че и БСП същото си го мислят, защото когато казахме, че ще излезем с декларация на предстоящия наш конгрес, не са малко депутатите от БСП, които казват не го правете. Така че всеки иска да участва в управлението и всеки вижда, че ГЕРБ е незаобиколим фактор в едно бъдещо управление и всеки иска да бъде потенциален кандидат за участник във властта. Ние в момента имаме 4 годишен управленски мандат. Изборите преминаха само преди 6 месеца. Знаете, че от 26 март и управленската програма, която беше приета август месец, тя е за 4 годишен период. В момента се придържаме и изпълняваме ангажиментите си. Дори с тези законодателни промени, които днес направихме, те са също част от изпълняването на тези мерки, които са предвидени в управленската програма. Говорим за 4 годишен управленски мандат. За 4 години българските граждани са тези, които казват как трябва да бъдат създавани съответните мнозинства и мога да ви кажа, че ние сме се съобразили точно с тях. Защото за всички по-големия процент беше ясен, че допустимата и възможна коалиция е ГЕРБ Обединени патриоти и ако имаше други партии в център дясно, които да влязат в българския парламент. Така че от тази гледна точка смятам, че и искането на оставка в момента на правителството, вие виждате, че тя се комбинира с двете политически формации, БСП и ДПС. Така че това е алтернативата на сегашното управление. Остават ли на дневен ред промените в Конституцията? Ще ги внасяте ли? Кога? Аз не знам защо не зададохте въпрос на представителите от БСП, защото те имаха пленум само преди няколко дни. Да, взеха политическо решение. Аз на госпожа Нинова съм дал папката в присъствието на медиите, когато беше излъчен филма. И от тогава до сега тази папка не е върната в парламентарната група на ГЕРБ или да ми е връчена лично, както аз го направих лично, когато и дадох папката. Така че попитайте колегите от БСП, когато имат едно политическо решение, защо не предоставят папката, която я предоставих за подпис от госпожа Корнелия Нинова, след като вече са взели такова решение, тя да се подпише. Чакаме да се върнат в салоната.